И здравейте хора, аз съм Монстъра и това е моята първа томбола в Flame PvP и да фак... Чуваш ли ме? Ало? Да. Окей. И това е моята първа томболка в Flame PvP. Тук съм с Enderboch. Тук сме в наша И аз правя толкова. хол. Значи, Някаквата ще дам племичка, няма покажам координати, защото няма рейдвате и тук сега. Моята томбола. И играя тук играя тук близо 3-4 дни и съм се Покажи развил доста. покажи моята томбола. Това е неговата томбола, неговото томболю. Моето томболю е това. Значи повече от таки нещо легове, повече от таки легове по-точно, 2 Zeta Pro 3 и 2 фумеча. За да се запишете, просто пишете запис и вашият никнейм и разбира се скайпът ви, нали да мога да потърся, ако случайно спечелите томболата, да мога да ви потърся, да не ви издирма в сървъра. Затова така ще бъде. Значи томболата не е много голяма, но като за първа томбола мисля, че е доста добре. Аз не съм с много, само малко повече легове, даже ще добавя още 20 или 24 лега. О, ставам по-мил. Окей, като свършиш клипа, започваме да снимаме. Няма са май 24 са, ето точно легове. Сега взема ето тези легове и да добавя още малко легове. Значи горе-долу около 2 така легове е томболата. Абонирайте се, давай което добре, ще я тегля на цели 15 сабскрайбъра. Не, ще тегля томболата на 10 сабскрайбъра, след 10, когато събера 10 сабскрайбъра и я тегля и победителят ще разбере първи и вие ще разберете в клипа, когато го кача. И това ще е от мен. Няма какво друго да ви кажа. Забавяйте се, влизайте в сървъра, IP ще има в описанието, каналът на Enderboch ще е в моето описание, скайпа ми ще е в описанието, форума на сървъра ще е в описанието, сайта на сървъра ще е в описанието и чао чао!